И здравейте хора, аз съм HHM0703. Днес ще направим нещо като туториал на C++, съвсем за начинаещи, най-простото възможно. И започваме. Като за начало, ако ви харесва, ще видя вашите отзиви в коментарите от лайковете и дизлайковете. Така че започваме вече. Ето това ще бъде работната среда, която ще използваме. Dev C++. Нея може да я намерите от Google. В Google пишете само Dev и ще ви излезе C++, но пишете C++, цъкате и най-първият линк, който ви излезе, освен рекламата. Цъкате него. От тук ви излиза homepage. Оттам отивате на Go to Download Page. Минавате и на първото, което е пъзълчето, точно под пъзълчето, понеже те са 3, даже надолу има още, цъкате на първия SourceForge. Сега ще видите, аз ще го цъкна, но понеже имам, няма да си го изтегля. Аз съм на... Сега ще започне теглянето. Аз съм на Linux, така че за Windows даже е лесно и няма да имате проблеми, но сега ще покажа за Linux как може да го качите и да ви е по-лесно. Значи в момента това го имам, така че няма го отварям. С помощта на Wine, което много помага. В случая тук ето, виждате от тук Bandicam си бях пуснал веднъж, но трудно се записва с него на Linux. С помощта на Wine може да рънвате файлове с разширение exe и други. Това ви помага, ако сте на Linux, пък има някоя програма само за Windows и можете чрез Wine да си я рънете на Linux. Така че за Wine потърсете от някъде другаде как се сваля, но ако сте на Ubuntu, Kubuntu, всичко, отивате в маркета, откъдето си изтегляте, мисля, че го има Wine, като да го напишете и да ви излезе, но сега няма да се откланяме по темата. Друго, аз съм пробвал и с CodeBlocks, също е много удобна програма, но там малко по-проста е, но има по-трудно да се започне. Първоначалните настройки са много трудни. И така, след като сте го изтеглили вече, влизате, отваряте файла и отивате от тук на файл, New, Source File. Или от New, и тук също цъкате Source File. Абсолютно едно и също е. Значи, като за начало, сега за да не се бавя да не ги пиша, виждате, малко да отворя това. Ето, отворих го, да. Понеже много малко. И сега виждате, значи като за начало, тук това е, как да ви обясня, библиотеката, която се използва. И за най-простите неща, библиотеката е YoStream. Така че, това е после int main, отваряте, затваряте скоби и после една фигурална скоба отваряте. Int идва от integer, което са цели числа. Ама за сега всичко това го приемайте като просто, че трябва да се пише. Впоследствие, ако продължа да правя уроци, ще ви обясня за какво служи. Using namespace std помага за синтаксиса и за... Да, за сега само за синтаксис ще помага. И виждате, тук има скоби. Аз сега това ще го кодирам. Даже ще го кътна. Така. И тази фигурална скоба и във всички езици. За всяка отворена скоба трябва да има затворена. Колкото отворен имате, толкова затворени трябва да имате. И сега кътваме и това, което е винаги края на програмата. Малко място, paste и винаги така завършва програмата. Трябва да запомните, че по принцип трябва да напишете един ред, който в момента не знам дали програмата няма да е прекалено просто, за да има нужда да го пишем, но все пак
пишем System, отваряме, затваряме, вътре пишем с кавички Pause. И това, мисля, че не се слагах, по принцип след всеки ред се слагат ето такива. Затова сложете тук точка и запетайка. И това е, почти във всяка програма имате тези неща. Понякога са по-различен вид, но за сега така. И започваме да пишем най-простата ни програма. В програмирането винаги първата програма е Hello World. И започваме така. Пишем cout, същото, зависи как го четете. По-малко. После, понеже ще извеждаме текст, string или както искате го наричате, пишем две кавички и по средата пишем Hello World. И сега рънваме програмата, което е малко по-трудно сега да ви обясня. От тук я компилирате. Ще ви кажа, ако имате някакви грешки, трябва да запишете. Вижте, това е много важно къде я записвате. Вижте откъде я записвате и как сте стигнали до това място. Ето в Packages. От тук в какъв формат. Трябва 100% да ви е с CPP или CC. Да, виждате ги тук. С тези формати. С никой друг формат няма да стане. Затова така. И го запаметявате. С някакво име, разбира се. Аз в момента не пиша нищо. След като сте го запаметили, то ще ви открие грешка, където имате грешки, де. И можете, когато си поправите грешката, аз тук махнах. Да, ето, виждате. Винаги забравям това. И го компилираме. Сега пък тук ги забравих. Да, много съм умен. Компилирате го и когато нямате грешки, няма нищо да ви бъде отцветено в червено. Тук няма да имате нищо при компилирането. По принцип тук ви изписва грешката. И след компилирането ще ви излезе този прозорец. 0 грешки, 0 тревоги. Може би така, не знам как да го преведа. Да, тревоги. И затваряте. И сега тук идва по-трудното. Понеже сте на Linux, програмите не могат да се рънат от тук. Например, цъкате рън и нищо няма да стане. Затова затваряте всичко и влизате и търсите папката, къде сте запаметили Packages, например, в случая. И си я пренасяте на някакво по-удобно място, може би, ако не ви се търси всеки път де. И аз си я пренесъл на десктопа. От тук отваряте папката и виждате, това ви е Ето това, в случая това е предишна програма. Ето това е проекта, който запаметихме. Тоест, ако го отворите, ще видите това. Ако ръннете това, то пак чрез Vine ще ви се рънне. Ето виждате сега. Изписва Hello World, обаче после изписва Press Any Key to Continue, което това си по дефолт всеки път го изписва. За да нямате такова слепване или нещо такова, например, вие можете да добавите тук Space и ще ви ги отдели. Но освен това, понеже така само ще ви ги отдели, можете да направите в случая отново по-малко End L от End Line. Може и да го пренесете по друг начин. Ето така. Чакайте. Ето така. Този ред си остава. И после пишете пак cout. По-малко. Без кавички, защото това не е текста, ми е команда. End line. И отново добавяте точка и запетайка. И виждате, сега трябва обаче пак да го компилираме. Казва, че нямаме грешки. Понякога зависи, изписва тук неща, но когато не са грешки. Най-малкото ще ви го отцвети в червено. И малко за четливост добавяме места или пък с Tab вкарваме някои неща по-навътре, за да се четат по-лесно. Компилирахме го, мисля, но все пак, ето, компилирали сме го. Сега вече ще стане. Извинете, моя грешка беше, просто не го бях компилирал правилно.
сложа да ви обясня. При вас ще стане. Просто аз съм при настройките на моя Linux съм направила нещо, което в момента ми е трудно да го правя и така. Но виждате, в момента го изписва на друг ред това, което е по дефолт. Цъкаме Space, например, и той се затваря, защото пише пресеники. И това беше за този епизод, да не става прекалено дълъг. Така че, по принцип, мисля да го разделя на две: инсталацията и първата програма, но ето, както виждате, направихме го в едно. Така че това беше от мен. До следващия епизод. Надявам се все пак да ви е помогнал и давайте някакви мнения в коментарите и в оценките си. Да. Така че, чао от мен!